Здравейте! Днес ще ви покажа няколко вида мартеници, които можете да си направите на едно дълго въже и след това да го разрежете на отделни мартенички. Ще започнем с най-лесния и най-бързия вид. Ето тези. След това ще ви покажа тази мартеничка. След това ще ви покажа тази. И най-накрая тази. Започваме с този вид мартеница. Хващате двата конеца. Правите първоначалната примка. И започвате да плетете с двата конеца заедно. Може да си оставяте малко по-широки синджирчета, за да ви е по-лесно да прекарате двата конеца през тях. И така плетете колкото дълго въже искате. И сега мартеница номер 2. Ето този вид. При него започваме с единия конец. Отново си правим примка. И след това хващаме другия конец. И го изплитаме. Хванете двата дълги конеца, с които ще работите. Ето така. И започваме да редуваме. Бял конец. Червен конец. Бял. Червен. Това също е много лесен вид и се получава много красиво. Здравейте! Сега ще ви представя третата мартеница, за която е важно да кръстосваме отзад цветовете, защото иначе ще се получат две отделни въженца. И започваме по следния начин. Правим примка и изплитаме две синджирчета. Вкарваме иглата в първото синджирче или второто от куката наляво. Но не заплитаме с бяло, ами си взимаме червения конец и заплитаме с него. От тук нататък редуваме бяло и червено, като целта ни е да се кръстосват отзад двата конеца. Пускаме червената примка и изплитаме с бяло. Хващаме отново червената примка и изплитаме с червено. Пускаме червеното и изплитаме с бяло. Връщаме червеното, изплитаме с червен конец. Отново изпускаме и заплитаме с бяло. Връщаме червеното, изплитаме с червено и така правите каквато дължина искате. И сега четвъртия вид мартеница, който е много подобен на втория вид, но разменяме цветовете. Започваме по същия начин.
2 и отиваме тук, без да заплитаме с бяло, заплитаме с червено. И сега правим следното. Изпускаме червената, но заплитаме с червено там, където имаме бяла. Хващаме червената и я заплитаме с бяло. След това пускаме бялата и там, където ни е червено, заплитаме с бяло, а там, където е бяло, заплитаме с червено. Пускаме червената бримка и заплитаме с червено при бялото. Връщаме се при червеното и я заплитаме с бяло. Сега пускаме бялата и заплитаме с червено, а заплитаме с бяло, а бялата заплитаме с червено. Пускате, е добре леко да придържате в основата, за да ето така, за да не се разпада, докато плетете със същия цвят другата бримка. Хайде де, така. Хоп. И така продължавате пак с дължината, с която искате да бъде вашето лъженце. Благодаря ви и надявам се тези мартенички да са ви харесали и да направите някои от тях за вашите роднини, приятели и колеги. И до скоро!